Сега лично проверена и потвърдена информация. Времето за хладня и сутрините са много студени. Очаква ли ни все пак затопляне, по-високи температури през месец октомври или точно обратното? Сега ще ни каже нашия синоптик Петър Янков. Здравейте, господин Янков. Здравейте. Здравейте. Време му е да захладне. Време му е, така. Трябва да се прекъснат тези високи температури. Даже стъклото онзи ден беше замръзнало. Да, и нашите географски сирени и орографските условия позволяват понижение на сутрешните температури. Това ли ни очаква? Да се върнем към краткосрочните и дългосрочните прогнози. След слънчевите дни, които ще бъдат днеска и утре, някъде до обед, започва увеличение на облачността и събота и неделя дъждовете ще бъдат често явление, както у нас, така и в нашите южни съседи, специално Гърция и Турция. Така че всички, които смятат да прекарат навънка сред природата, както в планината, така и по Черноморието, ще имат валежи и ще бъдат екстремни туристи. Ето виждаме картата за събота, господин Янков. Ето в събота интензивните валежи ще бъдат главно в западните и източните части от страната. Също така в южните части от Гърция ще бъдат по-интензивни. Температурите ще бъдат между 20 до 25-28 градуса по нашето Черноморие, но ще вали през целия ден. В планините над 2300 метра, около 6 градуса, 5-6 градуса, на 1500 около 14 градуса. Има и сняг някъде, нали така? Всички туристи трябва да са с по-сериозни върхни дрехи. В планините снежната покривка бързо се стопи, над 2300 метра имаше снежна покривка, в момента няма, но в събота след обед и вечерта ще започнат валежи от дъжд и сняг в планините и над 2300 метра ще има една снежна покривка, макар и нетрайна, в рамките на 3 до 5 см, най-много в Рила. В неделя валежите ще продължават с едни временни прекъсвания преди обед, но след обед отново ще вали почти в цялата страна. Казвате си обилно ще вали, не превалявания, да, повече стабилно. В южните и в източните части от България. Също така нашите сънародници, които ще се връщат от Гърция, ще пътуват на влажни пътни настилки. Температурите ще се понижат над 2300 метра. Температурата ще бъде около 2-3 градуса, съвсем зимни температури. А на 1500, но 1200, между 9 и 11-12 градуса. Господин Янков, никакви шансове за затопляне ли няма? Все още се надяваме поне малко октомври месец да ни донесе по-хубаво време. Дъждовете свършат. Кога? В понеделник. Чудесно. За уикенда много хубаво. За уикенда дъжд, като не сме на работа. Да, във вторник ще има разкъсана облачност, но в сряда и четвъртък отново се очакват привалявания. Те ще бъдат предимно от дъжд и в планинските райони. Температури между 18 и 23-24 градуса. Но от петък започва един продължителен период с повишение на температурите, сутрешни есенни мъгли. Следващия петък, уважаеми зрители, слушайте внимателно. И повече слънце през деня. Така че дългосрочната прогноза за края на следващата седмица е за много слънце и високи температури. Разбира се, този период е по-продължителен. Той ще продължи до края на последващата седмица и не трябва да се бърка с циганското лято. По народната метеорология то настъпва някъде около 26 октомври, Димитров ден, но това е много напред във времето, господин Янков. Можем да кажем, че ще живеем от петък следващата седмица едно такова циганско лято, когато утрените са по-хладни, с температури между 3 и 8 градуса, когато върхната дреха е необходим аксесуар, и през деня температурите да достигат 24-29 градуса. Кажете сега, този пронизващ силен вятър ще го видим ли през следващата седмица? Студен вятър или все пак само с дъжда?
Да, ами, да не слагаме се, и допълнително негативни. Връщам се на вятъра. В планините вятъра ще бъде силен. От югозапад ще се задържи и през почивните дни. Той ще бъде от силен до свеж, до 40 км в час скорости. Но над 1500 метра ще бъде ветровито. През зимята вятъра ще бъде слаб, но този силен вятър ще пречи на всички екстремни спортисти, които упражняват делта и парапланеризъм, така че не препоръчвам през почивните дни полети, както и от ниските места, така и от високите планински писти за този спорт. Господин Янков, ако погледнем към Балканите общо, коя ще бъде най-студената балканска столица през следващите дни? Като казахте, толкова дъжд при нас, очевидно и при съседите ще има дъжд. 16 градуса Белград. Белград ще бъде най-студено. Ние ще се наредиме с София в неделя след Белград, 18 градуса. Така че и после постепенно бъде... повишаване. Постепенно ще се повишават температурите. Така че се доближаваме до най-хладната балканска столица, а най-топлата ще бъде естествено в Гърция, Атина. В Европа какво градуса. Е положението? В Западна Европа, западноевропейските страни ще бъдат атакувани непрекъснато от облачни вълни с плътни дъждовни облаци. Така че там времето ще бъде много динамично, с валежи и силни ветрове. Тези облачни системи ще достигат до централните части на Европа и Алпите и ще спират своя път. Но през почивните дни температури в сърцето на Европа, Париж, около 17-18 градуса. Съвсем така хладно време. Горе-долу като при нас. Чадърът и якето ще бъдат необходими за всички, които ще посетят Париж. Много ви благодарим за тази прогноза и в крайна сметка разбрахме, че ще трябва поне чадъра за уикенда задължително да го имаме от другата седмица и малко по-топли дрехи. Да, и в края на седмицата лъжливото циганско лято. И по-високите температури, на които всички се надяваме. Благодарим и господин Янков за тази дългосрочна прогноза.